кажа, аз не съм муда, аз осъзнавам какво правя и го правя, защото няма друг начин повече, по който аз да се преборя с тази съдебна система. Тя е затворила всички врати, за да имам аз достоен живот в тази държава. Българската съдебна система подсигури с помощта на речта омразата от политиците и с внушението към хората, че ние трябва да бъдем преследвани и правата ни отказани, официализира един геноцид над транс-хората в България. Фактите са, че транс-хората ние съществуваме, такива сме. Винаги сме били такива, от край време ни има. Това не е някакъв нов прецедент. И моята история е такава. Аз просто през целия си живот знам коя съм, знам, че съм жена. От години живея вече и публично живота си изцяло като жена и съм изцяло приета в обществото като жена. Безизходица. Аз друго не мога да кажа. Не могат да живеят, не могат да получат достъп до здравни услуги, тъй като тяхната самоличност по лична карта не съответства на външните полови белези, които виждат лекарите, съответно не вярват дали това е същия човек, за който се представя. Има 2 осъдителни решения срещу България заради липсата на правна процедура за юридическа смяна на пола. Това, което трябва да бъде ясно, е, че в момента има правна основа, върху която да се стъпи за законодателно изменение, което да уреди бързо процедурата и с това, съответно, да улесни живота на една доста голяма група от български граждани. Аз съм тук и аз ще бъда тук и аз ще бъда упорита и аз ще покажа своята воля и ще покажа, че ние българите можем да се преборим, да имаме по-добра държава и ние трябва да го направим.